Здравейте, представяме ви Vodafone 360 Samsung H1. Този телефон се предлага ексклузивно от Vodafone и се ползва с техните услуги Vodafone 360, но също така може да бъде закупен и като отключен от някои магазини. Нашата бройка е такава, така че няма да можем да ви покажем Vodafone 360 услугите, но ще ви покажем неговата интересна Linux-базирана операционна система, наречена Limo R2. На самата операционна система ще обърнем внимание след малко, а нека първо да се концентрираме върху самият Samsung H1, който е доста големичък, основно поради големия си екран, който е 3,5-инчов, капацитивен AMOLED с висока резолюция White VGA. Естествено, чувствителността му е добра като на капацитивен дисплей. Екранът е AMOLED и наистина изглежда добре, но за съжаление не бихме казали, че може да се сравнява с други AMOLED екрани, които сме виждали, като този на Samsung Wave или пък на Google Nexus 1. Качеството на изработка на Samsung H1 е много добро, въпреки че е направен почти изцяло от пластмаса. Той е доста... просто създава усещането за нещо солидно, не само от материалите, които са използвани, също така и предпазният панел на екрана също е доста твърд, което, разбира се, е един доста голям плюс за този телефон. Но въпреки това, като цяло не го намираме за особено привлекателен, въпреки че се опитва да изпъкне чрез някои червени елементи, които добре контрастират с черния цвят. Въпреки това, считаме, че е доста консервативен, но това не пречи. Със сигурност би се харесал на доста потребители. Тук отляво, виждате, се използвали доста добро решение за скриване на micro USB порта, което предпочитаме пред стандартните капачета. Всички копчета са удобни за натискане. Ето тук имаме бутон за камерата, за търсене. Отгоре има 3,5 мм жак и стартовият бутон под капакът. От задната страна е 5 мегапикселовата камера с LED светкавица, която е доста силна, и високоговорителят. Нека да ви покажа. Ето тук е слота за SIM карта, а ето тук под него е за micro SD карта. Батерията е доста голяма, 1500 мАч. Както споменахме, може би най-интересното в този телефон е неговата Linux базирана Limo R2 операционна система. Това е нейният начален екран. Както виждате, той доста напомня този на iPhone с тези икони. Тук е вашата цяла функционалност в този Apps екран. Тук имате всякакви приложения, като календар, аларми, галерия, интернет браузърът, всичко общо взето е тук. Чрез повторно натискане на бутона, който води този екран, той е хардуерен бутон, този екран се показва по този начин, подреден е по азбучен ред, но използването му в този вариант е доста по-приятно. Чрез натискане на бутона за контактите, отново хардуерен бутон, идвате в този 3D интерфейс, който изглежда добре, особено ако имате снимки за контактите си, които да се виждат в тези полета. Но трябва да кажем, че ако имате малко повече контакти, вече използването му става малко объркващо. Затова чрез повторно натискане на бутона за контактите излиза този традиционен списък с контакти, подредени по азбучен ред. Освен това, тук в дясно имате цялата азбука, така че можете лесно да намерите този, който ви трябва. Чрез избиране на някой контакт се появява този екран. От тук можете да се обадите, да изпратите текстово съобщение или пък имейл, да започнете чат, да получите навигация към него и стандартните неща, общо взето в наши дни.
Тук можете да виждате и статус апдейти, които се получават чрез Vodafone 360. Ще ви покажем някои от най-важните приложения за операционната система. На първо място календарът. Ето виждате стандартни изгледи като график, ден, седмица и месец. При избор на някоя дата влизате тук в изглед ден и да кажем искате да си направите някакво събитие в 9 часа. Натискате в 9, излиза и това меню. И ето тук времето автоматично е нагласено за 9 часа. Просто въвеждате име на събитието, аларма, ако желаете. Абсолютно нормалните и нужни настройки. Друго приложение, алармите, отново нищо особено. Тук натискате този бутон и си създавате аларма, като ето тук можете по този начин да нагласите силата на алармата.